Това беше за тебе. Благодаря, Кира. Видя ли го това? The seasons come and go like a wave returns to the sea. The blue may change, but in a cycle that I can't lose. It's painful but delightful. Turn through. А, Shadow Play, аз ще ти покажа. Тво? Видя ли го, бе? Да! Как го направи? Брато. И да намеряваме. Той не може да се движи, бе, пич. Сега това се претопи. Да, но му гръмни клад. Да, но той не заслужава нищо. Та, дръж няма.